Здравейте, хора! Коста. Значи, сега с моите приятели Здрасти! ще снимаме Коста. терария. Така. Аз ще Ясно. почна да убивам този слон. Да, абе да почваме. Така. Ей, Гайда! Прой сега да не умреш. Взех хелът полшенка и 5 шурикена. Аз получих една хиляда и полшенка. Гиня! Чест! Я виж ти. Някой има вътре. Много пайп. Аз имам... Кой имам? Някой друго има тук. Гене. Аз взема стрелич. Дай, взимай. Сега пък събирам сиц. Супер. Сиц. И още имаш ли Swiftness? Вземи тези неща, дето оставих. Взимам това. И взимам това. Трябва аз да вземам да отворя честа първо. На коя страна? Не да знам, ай тръгвайте събирайте дърво някъде. Аз почвам тук. Чай, ще отирам на другото. Но мага, тия копър брат ви са много... Бавно. Така. Копър, там виждам копър. Къде? О, да. Аз пък виждам айрон. Взимай. Аз отивам за копъра. А сега как? Мага. Аз взимам дърт. Ама за кой е дърт, бе? Ами да се кача там. Ти ми пръв път аз. Ей, махай се, бе! Аз си намерих айрона. Чубя, Райан. Не, бе! Това не е гайдата. Не, я пари ще се отдавя. Аре, дай бе, гайда. Нагоре. Ще намериш гъба. Аз имам също. Ще убия това. Умирай. О, ваза. Взех Дай да си злато. използвам малко да. Аз взех два торча. Аз пък имам 9 човекена, много ли се Аз натъпваш? докато се кача да взема копъра, ще се съмня. Ще се сънивка. Еми, почва да се съмва. Взех го. Казал се, че е доста. И не е доста. Абе, не знам. Еха. Да, мога не мога да скача. Де отиваш, бицо? Да убия този там. Мага, И копър. той Алекс е почти като Райан. Като гайдата ни. Сид. Ела ми, бе. Къде е то? Така да го прития с... Колко дърво имате? Сид. Колко дърво имате, бе? 8. Аз имам 34. Да, направо много дърво имаш, а? Аз пък имам 20. То не мога да го взема. Вече го взех. Беше лагнал. Аз пак имам 25 айдаш. Аз пък имам 40. Благодаря. Ей! Чай Агла. събирам сид за амо. Че ако му нападнат. Ти нямаш с какво да изстрелваш амото, е. Пю! Пю! Това пък откъде го взе? От честа. Аз и във базя. Айрон. Ай, взимайте, аз събирам копара. Ако има някъде. Намерих нещо като мина. Това мисля, че е мина. Нещо ма наваля. Махай са, тъп дърче. Чай сега, ще нищо не виждам. Да! Не! Хил са! Хилвай, що не? Ама... Внимавам! Какво са бийте, бе? С слайм. Или Това там. мисля, че е айрон.
Слайм. Копър? Умирай. Чакай, сега ще става. Къде е дърта? Айде. What the fuck? Е, Как може да оставите така? Айрана, бе. исках да го взема. Значи ти си го вземе. Не отивам. Аз събирам копъра. Копър. What the fuck? А пази сега да сложа дърда. Един път ми казаха копър и това означава какво правиш. Аз казвам, аз го питам, което и копър? Омага. Еми, Аз си взем кобалстон. аз тогава бях прост. Ти сега си прост. Друг път. Сега. Поне знам много неща за терария. Знаеш, че нищо не знаеш. Друг път. От кошникаща? Дърво. Ицо, не хаби дървото, тапанар. Опа, трябваше да използвам дърт. Ох, дайте ми дървото, аз ще я построя. Или всъщност дайте го на Ицо. Дък. Макса, тъпсвай. Тя си го прибия. Където? И бе! Да слагам дърби. Прибих го. Омага, не мога да вземи копара. Аз ще убия буслайма. Ела така. Трябва да се What the fuck? О, супер. изчезна. Изчезна като. Колко силвър имате? Аз имам 25 копа. Аз пък имам 52 копър и 7 силвър. Ми браво. Имам 17 копър. И копър бар 10. Откъде? What the fuck? Куди? От честа. А, Той си не ги взе. Аз исках само оръжие. Аз исках само оръжие. 39 стреля. Той е powerful. Яко. Ще съберам 100, значи да направим печка. Дървените стрели, човек. Какви са тези слаймове, дето скачат от някъде? добре, ох. Ами ще ме уби слайма, бе. Еми, какво мисли? Чакай, оставете го на мене. Той така с някаква пушка ги гърмица. Аз го убих. Още един. А това е си. Питал, няма биш. Питал, няма биш. Аре, защо не мога да поставим дърта? Има клон. What the fuck? Готово. Аз пък ще отивам натам. Айде се връщаме да си правим къща. Радвай се. Аз връщам да направя къщата. Аз връщам. Аз се връщам, бе, ти глух ли си какъв си, бе? Така, аз връщам. Абе, както и да е. Ица, не ми опирай дървото, бе. Минавах. Какво правя? Дага. Трябва още камък. Аз се връщам. Аз имам камък. Аз сме обирал дървото, бе. Не, сега ще го дам. Не ми трябва, остави. Нали без това ти построих? Тра. Ох, добре, взимам го. Кути? Махай се, бе! Му мина. Ай, махни се, бе! Му мина, бе. Знаеш колко ми покача не мога да минеш? Ти не му миниш. Знаеш колко ми покача не мога да мина. Да. Омага! Как мога не ми стигне дърта? Как му е така? Ако имаш дърт, заравняй там. Там ще не е къщата. Знаеш колко много дърт имам, бе. Колко много дърт имаш, бе? Как 4. Да! Почват дърт, да човек. ме бият. Аз имам повече, имам 2. Те ме чупя. Или те играят с мен. Не знам. Малко е тъпичко, че калата се чупи с кирка, ама къде? И прибих ги. Що не мога да взема копъра? Взема. Идвам, стана тъмно. Трябва ли ви дърво? Не. Постарах се. Постарах се, вика. Трябва да взема малко цит и ми свършва амото.
Атай. Падна. Не бе, не там бе. Това ще правя стълбчики. Тук ще има стълбички, пак тук вече ще заравняваме. Еми, толкова широко стана за къща като за начало. Много малка къща. Ти си много тъве, нали ще я качваме нагоре? Знам. Тя ще счупя това дърво. О май гад. Чай цъкна лампата, че не виждам копчета. Това е летящото дърво от Бог Еверест. Бог Еверест. Ти има умен ли си, бе? Не. Сигурен ли си? Да. Само тук с Хага е пристигнати. Ия! Ще светя. Ще ви светя. Аз ще направя вратичка. Сложи го, бе. Не знам. Имам още един. Не там. Дай ми го. Дай ми... Да. Това си го вземи. Нямам чук. Сега се направи. Добре, ще се направя. Ох, щях да правя... Да. И това ти направя една врата, ще направя друга. Чай. Зомби! Умирай. Чай, аз имам по-добър меч. Да! То пък ще ма прибие. На 50 живот съм. Кой е там? Аз пак вече влязам. Чакай да сложиш още една врата. Сега не направих. Чай, че точно така дойде. Няма никакво партия, махай се. Комка няма никаква партия, бе, майна. Излизай! Да мога да сложа поне вратата. Чек след малко, вчера направо правих едно партия, не мога да заспачек. До 5 часа беше партията. Трънкът на нашата врата. Какво става? Чукат на вратата. Ту влези! Направи си по-добър меч. Пак ти си направи един чук, защото обърквам Аз стена. направих един чук. Хубаво, там струши една стена, защото излезе отвън. Аз с другия меч го махам. Аз си го държа. Печка! Добре. Аз ще ги цепя с лък. Аз имам 8 копър. Така, знаеш какво имам? Отворете ги цепя с лък, бе. Пиу. Само не спираме да го целим. Пак аз имам Аз си направя... 8 айран. Много ли се надъхваш? Аз имам 8 копър на тая. Аз мога да си направя айран бар. О-о! Затвори вратата! Чай само да направя тук столче. Чекай да дойде. Добре. Айде. Сложи ли му го това? Добре. Сега толкова стрели ми стигат. Даш... махни се оттам, бе! Аз стям да извикам гайдата. Обърка стола, ако ти да я сложи. Убиха златна ябълка. Мудо. И пък тук ще ме прибият. Изпих си. Що отвори, бе? Остави от вратата отворена на тъпчо. Да. Не. Аз бях навън. Еми ти, като излезе и остава отворена. То откъде дойде? Има... Ето пак. Да си направили купа Broadsword? Не. Wodsword ли е после? Не знам, сигурно е копъра, не знам. Купър Short или с какво си? Не. Копър Short Sword почна с него. Значи Купър Broad. Там който е Sword. Колко копър на него за него. Да, направи си го. Кой иска дървени? Кой иска ми...
Сега ще го дам дървения. Къде си? Не искам дървен меч, бе. Аз казвам, че аз направих анвила. А то копърният голям меч прави повече демидж. Аз се го направих. Аз пък нямам копър. Имате ли копър? Аз си купър бар. Аз имам едно парченце копър. Дай ми... Искаш ли купър бар? Да, дай ми, за да се направя меч. Ако искате, може да се абонирате. Да. Ние ме направо забрахме, че снимаме. И да направи такова. Да, не да направите, ами да давате лайкове. Дадете лайк, абонирайте се за канала за още. Ако искате. Да, ако ви харесват клипчета там. Пю, ще продължаваме ли за това? Мага, вие много ми дадахте, бе. Да! Просто ми използва 4 семена. Опа. Имаш ли силвър? Имаш ли силвър? Ела ми. Да, друг път да имам и Те силвър. го взема с то силвър, Аз имам едно. Аре, умирай зомби. Аз имам едно силвър. Нали казахме, че почваме с нови акаунти, бе. Дали? Аз имам само едно силвър. Откъде? Не знам силвър койн тут някъде. Силвър койн. Койн. Мислих ми, че е И силвър. аз мислех, че имаш такова. Аз имам 9 силвър койн, ако става въпрос. Аз имам 7. Да, 7. Златен. Златния. Чакай. Аз имам ли торж, бе? Имам. Аз кога го пребих, бе? Нямам ли легло? Съм го пребил. Ето, вече го пребил. Трябва ли само легло? Аз вече имам 10 силвър. То първо трябва да направим едно нещо, че тогава да направим клип. Да. Айде качваме нагоре. Ай. Дъг. Аз имам 40 долара, защото си правих стрели. Чакай, аз ще си направя стрели. Ома гън, ние още къща не сме построили, ви дървото използвате. Аз нямам вече дърво. Аз имам 22. Чукат на вратата. Чакай, ще направя тук стълбички. Аз имам една стълбичка. Сложи го. Готово. Ако имаш два торча, ги служи както другите. Аз ще сложа врати на горния етаж. И да ходим. Не. За косани вратя. Еми. Имам направих. Ако ме мързи сега от първия етаж. Аз всеки филм там, да гледам там Survival, винаги така. Къде ми е братата? Я. Чуват чукат на вратата и да отвориш. Господине, няма ми парти? Трима са. Тук не сме направили парти утре. Айде. Айде, чао. Отвори, аз ще отцепя. Не разбрали, бе, днеска няма да правим парти утре. Айде, чао. Какви парти пълнуват? Вчера правиха парти, направо не мога да спа. Чак до 5 часа. Да, това няма ми трябва, това няма ми трябва. За последен път ви казвам, няма парти. Махайте са. Стига с тия партията, бе. Утре ще правим парти. Той пък е на 8 демидж. Айде, чао. Ленс. Ако имаме 2 ленс, може да се направим броня. Да, знам. Аз убих едно такова, ама не ми даде ленс. Тук ще сложа един удло. За начало си е добре. Гайдата никога няма да дойде. Айде, гайда, къде си? Ще извикам. Той би трябвало да се телепортира, ама... Ние трябва да гледам... Идват гости.
И трябва да гледаме къщата. И трябва да гледаме къщата, за да изкочи. Ами, да, ай махайте се от къщата. Всеки да се маха от къщата. Айде! Къщата. Няма парти, умирай! Пидал спидалачи. Няма ми Някой има парти. битка! Някой има битка! Трябва да не е фоп сега на екрана къщата. Някой На тук мен има вече не ми е. За виско. помощ! Къде ме убиха? Нещо тук ма цепише. Войни. Някаква златна рибка ма атакуваше. О, Коста, Алекс. Дойде ли тъпата гайда? И то пък стана ден. О, пак няма да дойде тъпата гайда. Гайда, та никой няма да дойде. Гайда. Да гайд, вече го наричаме гайда. И други такива неща ги наричаме гайда. Аз отивам да ми нюрствам. Ай си направим мина в къщата. Освен сега това да бъде клипа за днес. Не за клипа там първа част. Еми, добре. Яде, да. Ай, чао хора. Както казахме преди малко, абонирайте се, ако ви хареса, лайкове, коментирайте, ако има някакви там, де не ви харесва. Както да. И иска да И чао.